Има ли опция новото ляво обединение да се премести в БСП? Ще разберем от лидера на Изправи се България, Майя Манолова. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Има ли такава опция, госпожо Манолова? БСП вече не е център на лявото и не е неотменимия фактор за ляво мислещите хора. И това е така по съвсем обективни причини. Четири пъти спад на доверието в Социалистическата партия за 5 години под ръководството на Нинова и минус 700 000 избиратели. Всъщност по представителство с 24 депутати БСП е на историческото си дъно и поне би следвало да стане ясно на ръководството, че няма как при този срив на доверието да претендират за монопол. Добре, виждате ли ляво обединение? Вие, да, които днес... си тръгнахте. Не, вие, които си тръгнахте да се върнете в БСП, защото вероятно и вас ви изненадало това, което чухте от госпожа Нинова. Тя ви призова тези, които сте си тръгнали, тези, които не сте изключени, нали, да припомним. Наистина не осъзнава, че изобщо не е в позиция, в която да раздава амнистии и да играе съдник, последна инстанция, кой може да се върне и кой не. Всеки от нас има своята политическа биография, има своите битки от 3 години след кметските избори в София, след които може да се върна удобно в омбудсманството, както направи Герджиков в ректората, но не го направих. Оставих да се боря срещу едноличния режим на Борисов. След това през 20-та година лятото бяхме 200 дни на площада, докато Нинова удобно пребиваваше в парламента и беше глуха за призивите на протестиращите граждани да напусне и да не легитимира парламента, който беше управляван от ГЕРБ и от ДПС. Така че не е в ситуацията, в която да раздава, образно казано, правосъдие. Всъщност левицата е в това незавидно положение. Толкова раздробена. Тя е в будна кома лявото представителство и отговорност за това носи ръководството на БСП. То се превърна наистина в частен клуб, една шепа послушковци, които нямат право на собствено мнение, припяват на ръководството и всъщност това е една от причините за обезличаването на левицата. Хипотетично, ако се смени ръководството, как това виждах техен, тогава това ново ляво обединение. Това е техен вътрешен Вие проблем. Вие бъркате ли се в този вътрешен проблем? Не. Категорично това е тяхно решение. Дали ще отминават с равнодушие катастрофата на Социалистическата партия на всеки следващи избори. И конгрес има февруари, доколкото знаем. Самия факт, че в момента БСП предлага връщането на хартиената бюлетина и чрез нея дава възможност не просто статуквото в лицето на ГЕРБ и на ДПС да се върне, а мутрите и мафията да си върнат държавата, защото ние знаем как правиха 12 години избори и до какво води хартиената бюлетина. Тоест, абсолютно безкритично поведение към провалите, към които ръководството води БСП. Вчера на вашето място Атанас Зафиров каза: пипали са машините. Ние вярваме в това. Чухме думите на Кирил Петков. Смешно, и това е държавен преврат. Вижте, такива думи използва. Смешни са и тези листчета, които разнасят по телевизионните студия, в които ясно се вижда, че при отразяването на гласувалите са пропуснати 2-3. В няколко протокола от цялата държава всъщност пропускат да кажат, че Централната избирателна комисия след изборите с машинно гласуване прави 100% контрола. 100% преброяване на разписките от машините, за да ги сравни с машинните протоколи. Пропускат да го кажат, но в същото време си затварят очите за това, че 12 години БСП беше потърпевша от грабежа от страна на ГЕРБ и ДПС по време на избори. Аз даже ми е неудобно, срам ме заради тях, да чета техните изказвания допреди 1-2 години, допреди 5 години. Всъщност машинното гласуване беше въведено от БСП. Аз бях председател на комисията, която писа изборния кодекс. 2014 година, заедно с други подобрения, включително за гласуването на българите зад граница, включително стъпките за електронно гласуване, включително за изчистване на избирателните списъци, но машинното гласуване беше прието през 2014 година. И няма как да убеди
Нинова, че след няколко избора, няколко с експериментално, с пробно гласуване с машини, левите избиратели, които утвърдят, че са сред най-грамотните избиратели, не могат да се справят с машините. Да, това е един от аргументите. Хората не излизат да гласуват. Другият е, че машините са пипани, това, което ви казах преди малко, което ви цитирам. Казвам, че няма никакви обективни данни. Сега те прокуратурата... IT специалистите се смеят на глупостите, които се сипят от страна на левицата, само и само да оправдае какво? Да оправдае сговора си с ГЕРБ и с ДПС. Те са се дали под наем реално да внесат тези предложения и да гласуват с тези, срещу които хората викаха по площадите буквално преди една година. Ами като твърдят, че са били на протестите, забравиха ли, че протестите с стотици хиляди българи искаха без Борисов, без Гешев и електронно и машинно гласуване. Впрочем, аз сега идвам от един протест, организиран от Правосъдие за всички. Респект към тази неправителствена организация, респект към всички българи, столичани, които в студа бяха излезли пред парламента, за да се противопоставят срещу опита статуквото да бъде върнато през задния вход на парламента. Но то ще си да го гласуват, много добре знаете. Ами ще си го гласуват, но не трябва да бъде това да стане незабелязано. Трябва да понесат моралната присъда на столичани срещу това предателство към демокрацията и честните избори под ръководството на Нинова. Оставям на страна, че енергията, която се изхъби в това да обяснява, че са манипулирани машините, кодовете, разписките. Защо не ги обжалваха изборите тогава? Е, това беше въпрос, който зададахме вчера. Той е съвсем логичен, защото всички тези аргументи... То вече мина времето да бъдат обжалвани. Естествено, има срокове двуседмични. Сега това са изсмукани от пръстите аргументи, с които да оправдаят съглашателството си и вкарването на БСП в общ пряк с ГЕРБ и с ДПС. Няма как да не са наясно, че връщат статуквото с хартиената бюлетина, че мафията ще си вземе контрола над държавата, че мутрите се връщат. И че отново трябва да се борим за демокрация. Има възможност отново да се гласува или с машина, или с хартия, независимо кога са изборите. Сега първите такива редовни са местните едната година. Ами, то нещата е вече според мен очевидно, че вървим към предсрочни парламентарни избори, защото ритуалните танци на партиите вече започват да доскочават и да отекчават и да вбесяват избирателя. Ясно е, че нито ГЕРБ ще направи кабинет с първия мандат, така нареченото от Борисов технично правителство. Техническо, да. Нито правителство на малцинството ще направи Кирил Петков, а пък мераците на Янев да се направи една обща коалиция между всички партии в парламента буди смях. Ще се въздържа от квалификации. Само ще кажа, че когато депутатите си стиснат ръцете в една обща коалиция, народа излиза в опозиция. И е по-добре да идем на избори ли? Ами, и какво ново? Истинските, няма истинско усилие за сформиране на кабинет. Това всичко са едни приказки, които предварително знаят, че просто няма да се случат. Госпожо Манолова, ако хипотетично... Отговорното поведение беше да се разберат в някакъв формат за правителство, може би за някакъв срок, да приемат бюджет, да повишат минималната работна заплата, да повишат и индексират доходите на работещите хора, поне с процента на инфлацията, енергийно бедните, да измислят най-накрая тази дефиниция. Ние сме им дали няколко предложения. Да подкрепят хората, които няма да могат буквално след месец да си плащат сметките. Зимата вече е навън. Само българите са единствените европейци без всякаква подкрепа. Бюджета, госпожо Манолова, ако хипотетично си представим, казахте, не вярвам да има кабинет в рамките на това народно събрание. Ще ви стигне ли времето до март месец за нов ляв проект? Да, който да се явите на избори? Днес беше поставено началото и се обединихме около три стъпки, че левицата трябва да се върне сред хората и да се върне към проблемите и дневния ред на българските граждани, че трябва да издигнем общи листи, както на предстоящите местни избори, силни кандидати, така и на неизбежните предсрочни парламентарни избори, да извадим левите остриета и в местната, и в парламентарната власт. Левицата има авторитети и не послушковците около някой парламент,
партийни лидери, а остриетата и биткаджиите трябва значи да поемат... Значи не виждате общи листи с БСП? Правилно ли ви разбирам? БСП... Защото не с Първанов, вие как го, президента, как го разбрахте? Че без БСП не може или... Беше преведена различно в различните медии. Посланието на форума, който е организиран, да уточня още веднъж от членове на БСП, от членове на Националния съвет, начело с Костадин Паскалев, в този форум се включиха много ляво мислещи хора, хора с биографии. Не такива, за които се чудим, като са в тази или онази нова партия, какви са леви, десни, какви са им биографите, какви са им каузите, зад какви идеи стоят. Това бяха леви хора. Хора с доказани позиции. Ние се обединихме, че ще отидем заедно на предстоящите избори. Нещо повече, че започваме да работим за нов ляв политически субект, за ляв блок. Извън БСП. БСП бяха поканени и днес на днешното събиране. Решение на председателката е дали да се включи, защото центърът на ляво мислещите хора, центърът на левицата, за съжаление, вече не е БСП. Това ляво обединение ще даде хоризонт. Ако искат да заповядат, но за един откровен разговор, за едно почтено поведение, а не за лицемерие и отново за схемички, които да гарантират личното оцеляване на лидерката. Дори с този лидер, нали така? Правилно ви разбирам, казахте, няма да се занимаваме с вътрешните им проблеми. Това е лидерът на БСП, очевидно тя няма никакво намерение да подава оставка, колкото и катастрофални да са резултатите на ръководената от нея партия, но с или без БСП на Нинова, ляво обединение, единен ляв субект, нов ляв субект ще има, който ще се яви заедно на следващите парламентарни и местни избори. Госпожо Манолова, лидер, как ще се разберете, защото имаше престрелки и днес на тази кръгла маса? Аз мисля, че всички си даваме сметка, че първо дължим отговор на българските граждани, на левите избиратели, за това къде и кога и защо загубихме тяхното доверие, да си признаем грешките и да продължим без амбициите и личното его да са водещи в предстоящите битки, в които ще влезе левицата. Аз съм сигурна, че ще се разберете, че няма да има напрежение. Нещо повече, сигурна съм, че естествените лидери в отделните региони просто ще излязат напред. Ще излъчим и силна обща кандидатура на левицата за кмет на София. Така че лявото... Вече имате ли, някакви имена? Ще излъчим. Не сме коментирали, разбира се. Но днес заявихме нашето намерение за връщане на левицата заради българските граждани в местната и в парламентарната власт. А думите на Татяна Дончева и така да завършим и с други катили сме правили коалиция, как ще ги коментирате? Сега тя е малко по-свободна в своето изразяване. Повече от неуместно беше това изречение. Със сигурност понякога и при нея говоренето изпреварва обмислянето. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Майя Манолова пред Дания Тунер. Сега следват реклами, а ви останете с нас.